Хайде на новата машина. На новия компютър. Така, добре ли е? Чакайте по-отблизко, така. Дъгачка. Гледайте тук за какво става въпрос. Хайде да ми е честит. Да ми е честита новата машина. Стъкло навсякъде. Ето пак показвам. Този тук в момента е с 16 гигабайта RAM, 1 терабайт SSD. Имаме охладител на Deepcool, процесор Ryzen. То в книжката го пише. Само така набързо ще ги нахвърлям нещата. Така. Има си достатъчно вентилатори за охлаждане на машината. Има си всичко за циркулация на самия въздух. Покажа и видеокартата ASRock Radeon 8 гигабайта 6600. Ще видим. RX 6600. Тази е тук с 2 вентилатора. Видеокартата. Компютърът свети, всичките вентилатори, тук където ги виждате, всичко това свети. Така, ето ги тук и бутоните отгоре. Бутон за включване, USB бутон за слушалки, и за включване на светлините. И може и да бъдат изключени. Така. И ще копиш тук обаче. Level Up. Какво значи това? 700 ватово захранване, което е отдолу. Level Up означава компютър на по-горно ниво. Да га баци. Хайде! Айде пак ще го покажа така. Като за край на това видео. Рамта е на Corsair. Има ли смисъл изобщо да ви обяснявам тия работи? Гледайте тук за какво става въпрос. И това е. Ето. Охладители, вентилатори и чудо. Кутията е стъклена.
Ето го и захранването 700 ватово. Волан на Logitech. Ето го тука. Воланчето на Logitech G29. С шифтърчето. Долу с педалите. Съединителя. И какво ли още не? Какво ли не нямам? Всичко имам, въпросът е какво нямам. Разбирате ли? Всичко имам, въпросът тук е какво нямам. Ето клавиатура на GXT, тръст, мишка, всичко геймърско. Рутера ми. Ще сложа и монитора. Така. Такачка. И такачка. Ето го този стария компютър. Аз бях направил видео за него, ама заминава си и той. Така. Този компютър няма да се използва вече, въпреки че се ползваше малко, ама няма да се ползва вече. Вече има нов. Това е вече. Това. Вече дигаме нещата на много, много по-високо ниво. Его тук за какво става въпрос? Така. Level up. Само вижте картата и няма какво повече да си говорим. Като цяло вижте самата машина. Какво представлява. И такачка. Ето го и Logitech-чето. Така. Слагам монитора и почваме да играем камионите. Да ги ръмбим, да ги жъмбим. Първа, втора. И така нататък, и така нататък. Това е положението, приятели. Преди бях с още по-слаб компютър HP. Това сега му забравих името отдолу. Това е втория компютър. Това сума тия компютри съм сменил до сега. Не, само това. За да се докопам до това. Разбирате ли за какво става въпрос? Колко време е минало, колко съм играл с тия компютри. За да взема това. Ето това ми е вече новата машина. Айде да ми е честит. Ето ги вентилаторите, всичко свети, LED. И на охладителя също има. Надявам се да се вижда. Защото е малко светличко тук в стаята. И се отразяват други неща на самото стъкло, ама няма проблеми. Няма ядове. Така. Тук си имаме и мрежичка. Вижте тук колко хубаво. Ето, махаш мрежичката. Ето е. Маха се. Слага се. Така. Има си магнитчета. Всичко е точно. Това да ни влиза прах вътре, приятели. Прах да ни влиза, прах. Това като се насъбере прах да ни влиза директно в кутията по частите, а да се натрупва тук върху мрежата. И после само изтупвам и продължавам. Какво ще кажете за това?
за този звяр. RX 600, 6600, Radeon, ASRock, видеокартата, 2 вентилатора. Всичко е по 2, по 3 вътре вентилатори, охлаждане от всякъде. То може и водно охлаждане да му се сложи така, като гледам. По-натам. За сега и това е перфектно. Ето го и отзад как изглежда. Сега да ви го покажа сега чайти. Ще мога ли, то е тъмно, ама на 2 на 3. Ето. Долу е захранването. Ко да ви кажа повече? Нещо друго да ви показвам, искате ли? Напишете коментари, ще ви покажа. Код искате. Код искате, това ще ви всичко имам. Напишете ми, аз това ви казвам. Напишете ми това, което нямам, да си го купа. Да го имам. Това ви казвам. Хайде. Окадар. Много се радвам. Днеска си го взех компютъра и просто нямам какво да кажа. Защото ти като видиш такова нещо, оставаш без думи, без дъх. Разбирате ли, тръпката е огромна. Като кажем, че само 100 съм бил долу, а сега съм 100, като мога да си го представя това нещо, ми става готино на душичката. Айде, това ще бъде за това видео. Утре слагам монитора и почваме. Една ще ви включа видео като почна. На някаква игра ще направим поредица. То не на една, на хиляди мога да правя тук. Хиляди игри мога да свалям. Така че айде. Айде ми е честита. Новата машина. Не се вижда нищо обаче. Малко тегавичко, какво се прави? Добре, машини. Ами това ще бъде от мене за това видео. Бъдете живи и здрави. И корави. Аз съм... Просто тръпката е... Какво да ви кажа? Вземете си такова нещо и ще усетите тръпката. Сега се усещам, обаче не мога да ви я пресъздам и на вас. Това си е само лично в мене. Разбирате ли за какво става въпрос? Лично в мене си я, не мога да ви я пресъздам. Компютъра уникат. То си пише на кутията. Кутия на горно ниво.
Микрофон тук имам. Сега бе, кот се сечеш. Напишете ми нещо, което го нямам, айде. Да и да си го купа. Напишете го това нещо в коментарите. Нещо, което нямам аз да ида да си го купа. Предложете нещо. Айде, аз ще го потърся, ако го видя, че го нямам, ще го купа. Айде. Като съм изкупил сума тия работи. Може па нещо па да нямам. Знае ли са, не знае ли са? А? Може па нещо пък да го нямам. Айде, о, кадар! И ще питате каква е цената на този компютър. Цената е... Влезни в сайта на... Там има сайтове на магазините. Ще разбереш. Няма да я казвам цената. Цената е много. Няма да ви я казвам цената. Това е... Пишете геймърски компютър, ще ви излезе. Това е геймърски компютър. То ще ви излени. Там цените. И така нататък машинки. И така нататък. Ето го воланчето. Така е. Все едно съм в колата. И върта волана. За всяко нещо мога да намерите в Google. Цените. Аз няма да казвам нищо. Всеки, който иска и се интересува, може да намери цените на части, на каквото си иска. На каквото си иска може да намери. Стига да го иска това, което го търси, може да си го купи. Това е с цялата работа. Ето го старото компютърче тук. Няма да се види нищо. Ето ги и слушалките. Ето го и микрофона. Мога го пробвам този микрофон на този компютър новия. Ама трябва да свалиме записвачки едно друго. И стават така тия работи. Имам една записвачка на ум, ще я сваля и ще оправим и нещата. Ами това е, пичове. Това е. Новата машина. Ще пусна видео, когато съм свалил игрите. То компютър може всичко да се прави по него. Може след време да реча да си смена видеокартата с най-новата. Мога охладител да смена, мога водно да направя охлаждане в кутията. Вентилатори да накача още повече. Кот се сечеш. Това си е голяма кутия и мога да си билдваш както си искаш. Колкото си искаш големи части. А не е някакво малко ПЦ, някаква малка кутия, да не мога да сложиш нищо. Днеска си го закупих и да ми е честит.
1 терабайт SSD. SSD има. 1 терабайт. Няма хард диск. Еми, 1 терабайт. Около 1000 игри ще станат. Та карта е екстра. Ще цъкаме всякакви игри. Айде, това ще бъде от това видео. Бъдете здрави, продължаваме се така напред. А по-натам и с новите игри. Окадар!